Иновативното младежко експо е новост за България. Идеята за първото му издание е на академичното ръководство и студентски съвет. 22 екипа от училища, университети, клубове и младежки центрове се включиха в събитието. На младежкото експо може да видите иновативни практики и също така добри политики за развитието на младите хора. Имаме няколко щанда, които са представители на бизнеса и по този начин осъществяваме добрата връзка между училище, университет и бизнес. Те показаха на щандове своите разработки от техника, роботи, рисунки и много други произведения. Целта е да стимулираме все повече такива добри практики, да покажем правилния път на нашите по-малки колеги, които все още са в училищата и още от сега да ги обвържем с бизнеса и с техните представители. Младите хора доказаха своята иновативност и желанието за успешна работа.